Кадри и композиция. Случвало ли ти се да гледаш видео и да усещаш, че нещо е странно, без да знаеш какво? Много често това е кадърът. Камерата твърде ниско, планът твърде далеч, човекът извън център. Малки детайли, които без да знаеш защо, те карат да изглеждаш аматьорски. Днес ги оправяме всички. Добрият кадър те кара да изглеждаш професионален и близък. Лошият разсейва и отнема. Дори светлината и звукът да са перфектни. Днес се учиш да се позиционираш пред камера като професионалист. Първо, вертикално винаги. Да започнем с най-базовото и най-често нарушавано нещо. Снимай вертикално. Reels, TikTok видеа и истории са вертикални и заемат целия екран на телефона. Ако снимаш хоризонтално, видеото ти излиза с черни ленти или урязано и това крещи «Не разбирам от това». Завърти телефона вертикално и използвай целия екран. Това е най-простото правило и това, което най-много хора продължават да игнорират. Вертикално винаги. Хоризонталното в Reels крещи аматьор. Височината и ъгълът на камерата. Ето детайлите, които най-много променят как изглеждаш. Камерата трябва да е на височината на очите ти или малко по-нагоре, никога отдолу. Защо? Защото ниската камера, насочена нагоре, подчертава двойната брадичка и носа и изглежда неласкаво и аматьорски. Камерата на нивото на очите или леко по-високо стои добре на почти всички. Затова да поставиш телефона на статив на твоята височина, вместо подпрян и гледаш нагоре, променя всичко. Камера на височината на очите или малко по-нагоре, никога отдолу. Идеалният план за говорене пред камера. За говорене пред камера най-добре работи средният план. От кръста или гърдите нагоре, с малко място над главата ти. Нито твърде близо, само лице, притиска, нито твърде далеч, цяло тяло, не свързва и не се вижда изражението. Средният план е близък, но удобен и позволява да се виждат жестовете ти. И не режи главата отгоре. Остави малък марж. Къде да гледаш? В камерата, не в екрана. Детайл, който свързва или прекъсва връзката, гледай в обектива на камерата, малката точка на лещата, не в собственото си изображение на екрана. Когато гледаш в лещата, потенциалният ти клиент усеща, че го гледаш в очите, а това създава връзка и доверие. Когато гледаш екрана, изглежда, че гледаш в страни и визуалният контакт се губи. Трик. Сложи стикер или стрелка до лещата, за да си напомняш да гледаш там. Остави място за текста и бутоните. Един много социален детайл. Приложенията поставят бутони и текст върху видеото ти, иконите вдясно, текста и името долу. Ако застанеш точно в долния център или залепен за краищата, тези елементи ще ти покрият лицето или текста на екрана. Решение. Остави централно горната зона свободна за теб и твоя текст и имай предвид, че краищата и долната част се покриват от интерфейса. Грешките в кадрирането и тяхното решение. Реален пример. Видеята на Сара излизаха странни, без да знае защо. Отпираше телефона на масата, насочен нагоре, ниска камера, виждаше се отдалеч и гледаше собственото си изображение. 3 промени за 0 евро. Постави телефона на статив на височината на очите си, приближи се до среден план и погледна в лещата. Същото съдържание, но сега изглеждаше професионална, близка и те гледаше в очите. Хората се свързаха много повече. Само кадърът се промени. Чести грешки. Да снимаш хоризонтално. Най-базовата и най-честа грешка в социалните мрежи. Да подпираш телефона да гледа нагоре. Ниската камера не стои добре на никого. Вдигни я на височината на очите. Да гледаш собственото си изображение. Разрушава визуалния контакт. Гледай в лещата. Да заставаш там, където приложението покрива лицето или текста ти. Остави централно горната зона свободна. Практически съвет. Подреди кадъра си веднъж и го остави фиксиран в твоя ъгъл за снимане. Статив на височината на очите, среден план, знак до лещата, за да гледаш там. Така всеки път, когато ще снимаш, не трябва да мислиш за композицията. Тя вече е решена
и се концентрираш само върху посланието си. Фиксиран и добре кадриран сет премахва триенето и прави всичките ти видеа последователни и професионални. Вече имаш решени трите технически стълба – светлина, звук и кадър. Видеото ти изглежда и звучи професионално, а ти си добре позициониран. Сега идва най-човешката част. Как да говориш пред камера, естествено и свободно. В следващия урок разглеждаме как да говориш пред камера.